Най-интересните продукти, които в момента са умни и са на пазара, почваме предвид зимата, почваме с термоглавите. Това е решение, което всъщност ви дава възможност много комфортно и лесно да се управлявате отоплението в дома и да не мислите как, кога, дали е пуснато спряно отоплението и дали ви е комфортно. В следващия момент много често имаме клиенти, които си правят ремонт и обаче не искат да си преправят инсталацията и търсят решение как да преместят мястото на ключа на друго място, без да се изисква интервенция. Съответно, това се прави с безжични ключове. Интересен продукт, това са моторите за пердета. Тези мотори работят на батерии и всъщност дори вече си живееш в дома, ти можеш да си направиш автоматизирани пердетата без да се изисква никаква инфраструктура. Друго нещо много ценно е сензориката. Има един уникален сензор в момента на пазара, който всъщност ти дава възможност да си зонираш помещенията и на базата на това къде ти се намираш, то да изпълнява дадени автоматизации. Примерно да ти светне лампата, когато седнеш на трапезарната маса, или да ти намали осветлението, когато седнеш и гледаш телевизия в хола. Може превантивно да засече човек, когато е паднал. И за възрастни хора това е изключително важно, защото той в момента, в който падне човека, дига нотификация на неговите близки и съответно те, ако имат камера, могат да говорят с него, докато пътува помощ към пострадалия. Това е автоматичен кран за спиране на вода, който работи автономно на батерии. Когато имате сензор за теч и се разбере, че има теч някъде, той е поставен някъде, където алармира, че има теч, кран автоматично може да ви спре водата и съответно да ви спести страшно много главоболие, защото всеки един знае колко неприятно е, като се наводниш.